YouTube, аз съм Гледачикен и сега играем в Рик Пипи и тук с мен е Мастер 1000. Здрасти! Да, това е нашият холм. Ето я фермичката. Днес го направих този холм. Имам 2 стака, 44 диаманта. Така, предлагам да отидем на Warp Survival да наберем семена. Аз вече съм там. Това нали се минаваш първо през джумп? До Warp Survival. Не, при мен няма джумп за Warp Survival. Не исках. Не, както и да е. Дата на Warp Jump. Има такова табелка Warp Survival. Вау, някой това ти ли си там нагоре да ходиш? Да, бе. Добре да, то бил. Ти не можеш, бронята ми е фулка. Майтапа са, Както и да е. PvP е бронята. Сещам се. Така. Ай, почвай да береш. И внимай някой да не дойде до нас. Или някой зомби, защото аз виждам тук едно чидо при мен. Не, ти си го кил, бе. Аз го пръсна, така е. Ама то вали дъжд, ти не гориш? Пак, те уби. И взех ти левела. За тебе, зомби. Моя меч, като минали джампа ми е Unbreaking 3, Sharpness 5, Fire Aspect 2. Супер. Набрах семена. Колко? 14. Ти набери още. Аз Не 4. стигнат. Аз 4. Кажи там колко. Още 6. 4 имам, значи още 2. Не ни се отдава математиката и на двамата. Не, просто не ми смята. Все пак, ох! Майка ти. Опа. Опа. Ти ще виж нищо. Що мислиш, че една тема с чуи на клипа? Това ли? Не. Да питам, зомбите не ми дава да си взема семето. О, не ми се ама ще зомбите ми взе семето. Ела тук. Ух, аз се оплаших. Оле, вече. О, какво става, бе? Нещо ме... О, махни се, пая. Ела, ти си последната жертва. Май има трагична битка. Не, просто налитат по... О, Ендерман. О, 2. О, мой сте. Не можа да... Събрали 6 семена. Ай, сега скелет. Ще мога ли да мина без да ме щибни? Ох, не. Сега чакай, че малко затруднение имам. Какво? Значи това ми трябва. Аз съм в холмът. Добре, ще ям малко. Има някой, не никой. Оф. Пока ли си? Добре, Тук защо питаш? 5 семена, сериозно? Още едно. Намери. Ще направя и втори етаж на фермата. Подземен. Вау. Много този. Вау. Дай си ми картофчета и морковчета. Виж пас какво имам. Дай ми морковче. Направи си, сега ще ти дам Golden Nuggets. Аз го видях, ама не трябва. Може да си направиш Golden картофче. Не ми трябва. Значи тази пошенка ще ги оставя да взема това. Това пошенка. Не съм мастер 100, 1000. Долната печка, виж.
Ти я взе. Да, ма ти ще напишеш. Мързал. Така. Знаеш какво, значи това картофче не ми трябва. Yes! Така. Ето тук малко така ще се поразрова. Готово. Няма да го сме. О, то... Писам си вече в печката. Ама го намерих редстон. Добре. Къде си? Няма това да ти кажа. Къде си? Тути бау. Къде си? А, На ти редстон. колко? Аз... Ела виж. Написал Как си е? в печката. 10 000 си написал. Объркват ме. Сериозно? Сериозно ли? 1000 само. Аз копам на къде ми падне. Сега па само за мен си го приветнах. Да знаете, потребители, да не речете, че копам в някакъв о, дъма. Чакай да го снимам, чакай да го снимам. Късно. Лош човек. Също се поразкопам за още. Що си не свети, же? Дома. Обичам да игра на тъмното. Аз като съм на лаптоп и като си такова екрана и горе-долу. Нема ми тупи щарчовете, бе. И аз ще майнвам. Лати стиже. Омага. Кърпата ми е слаба. Май. Аз така се паса рова, човек, на където ми падне, нямаме TNT. Може дори да покажеш, че не копава в някакъв ред, а просто руша. Майко. Копая на къде му падне. Оу, бе! Не копай дъмато. Ой, ес, бе! Виждате. Аз ще го изкопая. Колко е? Много. Погледай защо, гледай защо. Имам 10 дъма в мен. Браво! Насам... Да знам. О, трябва ли Никол? Да. Събирай. Аз ще се правя. Поне на мен ми трябва за... О, пред мен е имал редстон, аз не съм го видял, чак сега го виждам. 2 редстона, вие сериозно ли? Неговата кирка е много апдейтната. Не. Efficiency 5. Не. Ми. Няма че не. Копкаме. Значи... Сега, пред мен ще има дъма. Не. Редстоун. Със сигурност аз ще си го изкупаш, ще ми трябва. Охо. Имаш късмет, че не си в тия мами. Ма ти ще ме убиеш. Чакай. О, бе! Така. Той ме радва. Чай сега вие на коя страна не съм копал. 13 диаманта. Отивам да ги оставя при другите стакове. Значи насам. О, човек, имаме ли лопата, бе? Аз имам. Добре, донеси насам. На 6 лео, човек. Пръст. Дърт, извинявам се. Сериозно ли е? Чай поразтърся поне в този дърт, като прасетата да се разгова. Виж го е до бедрока дърт, вау. Какво?
Открия пред мен го откривам. Добре, това вече ме дразни. Добре, помести се. Трололо. Ама ето редстон. Готови сме за една редстон система. Дай ми копай. редстон, аз ще я направя. Да. То малко аз съм го видял. Вау. Не. Чакай, той имал друг път. Браво. Ти си тъп, можеш да напишеш просто хоме. Майка. Трол. Голям. Пак. Аз да оправя тук работа. Има лак. Каква? О, да. Сериозно ли? Прави се. Малко е тъп. Имаме едно седло и 6 блока от емералда. Да. Малко е тъпичко така да има лак в този седло. Как се правеше пистън? И Стики пистън. стики пъстън няма как. Има как стики пистън. С слаймболс. Мадам, имаме ли? Чакай, май съм и в Ender Chest. Ама гъй, човек. Не. Тогава няма как. Да, всъщност имах едно Home PvP. Така, ето го. Това не беше стария замък. Значи в този сервер да ви кажем, така няма арест, но има факшън. Да. И това ли беше стария замък, но явно факшън, не знам аз точно, не разбирам факшън. Ама гъй едно нещо такова стана. И ние решихме да си направим друго хоме под земята. Ето това също ние сме го купали. Аз, този Мастер 1000 и още един Галда Фрафос. Абонирайте се за него. Да. Моя канал не го търсете, е доста старичък, не качвам клипове. Да, даже тук си имах една миничка. Там с количката ли? Да. Да, сещам се. Където намерих първите си диаманти. Да, но аз ще си подмина каската. Добре, сериозно, бутушки нямаме ли? Така, а пък в другия епизод може да играем PvP? Да. Да късаме малко на PvP. Може. Да, така, видя ли тук какво сме направили, бе? Да, бе. Да оправи ги тази стайчка. Тук може да си сложим легла. Ма нямаме. Съд малко, да, активирате Windows. Трябва да си репейрна бронята. Нещо стана. Чакай малко. Да, оправи. Да, мислим това да е за епизодът. Ела до мен да го свършим. Къде си? Да. Това беше от нас. Така в другият епизод ще покажем хостера на сървъра. Тостера. Така и да, това беше от нас. Абонирайте се, коментирайте, споделете, не знам, що чупиш верното. И чао!